I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies. И какво става, хора? Аз съм Ези и днеска играем Clash Royale. Така както виждате, вече имаме 342 купи арена 1. И това ми е дека. Купих принтер, беше в шопа. Вчера беше много интересен ден в Clash Royale ми на телефона, тъй като в рамките само на половин час ми се паднаха две легендарки. Може ще сложа снимка някъде ето тук или тук, и някъде по екрана ще я видите, ако ми дадем. Две легендарки в рамките на 30 минути. Едно от Super Magical чест, нали, ето този чест. Опа, нали, ето този чест. Имах 100 джема и реших да играя един турнир и напред 2 победи, 3 загуби и ми се падна там електрото, ето този чест ми се падна майнера. С кой век сега ги пръскам и аз предлагам първо отворим ето тея и после ще направим 2-3 игрички. 20 го, един арчер и един кинг. Така. 15 голд, един гоблин. Окей. Извинете. Да, найс. И може би най-интересният чест. И какво ще падне? Нещо интересно. Окей, апгрейдни малко. Окей, готово. Отворихме ги. Аз си казах, ето да ги отворим всичките, ама... Окей, лева 4, супер. Перфектно. Така е, влинах в един клан и мои пратили. Да плевен. Така, съм на партито място. Има време, може да минем на първо. Така, нека само ви покажа моя клан, дето беше. От стария ми профил на телефона. Ето 50 от 50 фул и няма влез в него. Добре, окей, ще пробваме така. Ето го. Е това, между другото, чакайте само го намеря. Е това съм аз. Арена 3. Вау. 5 карти ми лише, значи това е тази. Тази. Да. Окей, нека почнем с първата битка за този епизод. Аз пътим направо влева в арена 4. Вот. Окей. Почва на нашия опонент късмет. Така. Но обичаме така в началото да ми ударят кулата и после така долу от всяка страна и то кинга да ги бие. Найс. Проблем. Но е много голямо. Чупим му кулата. То може би чупи... Не, няма щупи нашата. Окей. Кинга, ние почти му щупи на това пичага кулата. Какво така? Не знам дали звука е много силен. Няма се за нея. Бием го, бием го. Първи игра за този епизод ни победа. Перфектно! Така, това направо го отваряме. След 12 часа ще отворим този чест. Окей. Благодарете ми за повече XP. Няма правя грешка така в стартия ми профил да не ги апгрейдвам. Така мисля запълним това крон честа, ако успеем.
Окей. Значи имаме тези три качки, които ги направи. Добре, правим така. Пускаме сега това. Перфектно. Не, много мало няма нищо. Добре. Пушиха се нещата. Перфектно. Окей. Как миналия епизод видях, че кулата на противника ми беше на много малко и аз вместо момент на стрелички. Тук е така ме атакуваше и аз просто направих най-голямата простия, която може, но повече внимавам малко повече. О. Да, и сега естествено това отива губи. Няма как станем. Найс. Така ще му се побузикаме малко, което е много добре, което е много хубаво, но се надявам да го щупим. Еш. Окей, грешка май. Не. Бихме го, ес. Ми добре, втора игра, втора победа. Арена 2 сме. Супер. Сега ако отворим крон честа, точно 400 купи. Ако отворим крон честа, може да спая нещо от арена 4, което е... Не знам дали е добре, но може. Окей. Пък ще подходим ето така. Окей. Брак да му пожелам късмет. Това печага явно дека му е от повече от гоблини. Ехе, бати пекато. Окей, найс. Той по смисъл сега ще ми чупи кулата, ама ням казвам, че аз чупа неговата. Това печага нещо много си я повярва. Бием го, няма къде вари. Така че поискаме Джайна. Няма да ни чупи кулата спокойно. Пръскаме го и този. Това ще е последната игра на този епизод. Малко по-кратко, но все пак
3 победи една след друга. Окей. Педерази. Грамотност на макс. Така. 197 голд. 3 джема. 4 гоблина. Да, много хубаво. Много хубаво. По-тъпи нещата, те можаха ми се отключат. Окей. Така. И предпочитах това, тъй като те са много добри, пак ако имам ето тези, къде са? What? Ето тези ще още по-добре. Значи от тази арена ми трябват скелетен армията. Скелета на армията. Да. Това ми е идеално. Блокирате тук ли? Вау. Така, от арена 2, този горе-долу, но сега това е добре. И хора, мисля да е това от този епизод. От 15 игри имаме от не знам колко игри. Не знам. Имаме по 15 победи. За втори епизод, четвърти мисля, че е добре. Вече сме в клан. Ето това ни е дека. Не, като начало е добре. Не ми кайфо. След трябва да не е новата карта. Хора, аз мисля да е това за този епизод. Надявам се той да ви е харесал. Коментирайте и давайте някакви идеи за някакви, примерно, пробни декчета, ако ми харесват. Ето имам още 2 местенца. Да ги пробвам така някакви ваши мнения, какво друго мога да променя, какво друго мога да направя. Дайте. Най-важното е, дайте мнение какво ще се падне от Magical Chest-а. Аз бях Еди и ще се бием в следващото клипче до тогава. Tu libera con la papaya.